Здравейте, другарчета! Днес решихме да ви разведем из градината и да посветим цяло видео на нея. Ще ви покажем какво сме успяли да направим до момента, как се развиват насажденията и също какви грешки сме допуснали до момента, защото не са една и две. И се надяваме да ви бъде полезно. Този път са повече от миналата година. Тоест по-малко от миналата година. Не съм сигурна, може не, и повече. По-малко от миналата година. Първото нещо, което виждаме, когато излезем от вкъщи, което е част от градината, са тези асмички. На брой мисля, че са 1, 2, 3, 4, 5 асмички. Там има още 2, значи 6 асмички 7. Общо. 2 е 7. 7, окей. Още, още 2 е 7. И така, тази година имахме малък проблем с крастата и нашите съседи ни препоръчаха един препарат, който е малко по-екологично чист. Ще го оставим долу в описанието, ако и ви искате да си го закупите. Два пъти съм напръскал и сякаш е по-добре. Ти помислиш, Мони? По-добре, има разлика, усеща се. Така, продължаваме нататък. Следващото нещо, което се вижда тук е разсада на Мони. Това е мента. Мента. Разсада е тук. Да, окей, мента, разсада е тук. Ти си, който се занимава с тях? Да. Какво има тук, знаеш? Си го държиме. Знам какво има. Това е салвия. Не? Да, давай. Не знам, няма значение. Ти си салвия, ги знаеш. Мащерка, сминдух, прас, кориандър и тук някакви останали доматки и риган. Да. По принцип разсада, който беше за градината, го държахме горе по едно време, тъй като беше много студено. Сега, тъй като навънка е хубаво времето, го държим тук отвънка. Другото нещо, което бих искал да ви покажа, са тези бидони, които си взехме. Тези бидони, имаме два бидона, които един е тук за едната част от улуците и има един там, който е за другата част, за по-голямата къща или по-голямата постройка. И успяхме да ги навържим, както виждате, вече са пълни догоре. И сме доволни. Да, доста сме доволни. И така, продължаваме нататък. Да, давай. О, Мони! О, да, от тук я виждам. Тук са ягодките. Миналата година намерихме тук колко растения бяха. Мисля, че от тук насам бяха ягодките. Бяха 20-тина. Да, от тук насам. Покажи. Моля? Покажи. Ето е ягодката. Много е красиво. Е, само пръстите се виждат. Еми няма как да я хвана. Ето така сме. Ето така да. Така да, Мони тази година насади още малко растения. Не раждат много, защото още малки растения, но все пак едно такова, като видиш, ти дава мотивация да продължаваш да се грижиш за тях. Има толкова, колкото след тежък работен ден да дойдеш да си откъснеш една-две и да се възнаградиш. И искам да покажа другата част от бидоните, на които са свързани докладените там долу. Ето тук имаме два по 700, вдигни другите това, два. Вдигни ако искаш. Вдигни парка. Тези са 700 мл, другите също са 700 мл. Литра цеци. Литра. Още не съм се събудил. Та, идеята ни за това е да не използваме помпа. И тя ги пълним с вода от кладенеца. И сме ги навързали с капковото. Този тук е навързан към горната градина, а този сега в момента го използваме да си пълним лейките, но ще бъде вързан с долната градина. Това, което забелязваме до момента е, те са, както виждате, повдигнати на даже по-малко от 1 метър, но заради тежестта създават доста добър дебит. И това, което забелязах е, че много добре работи без помпа. И мисля, че за около час, максимум 2, горната градина, която са, не знам колко лихи трябва да ги видим. Ще го покажем мисля, после. Около 250 или 300 квадрата тук горе. Да. Да, обаче ние не поливаме цялото. Да, да, да. Една четвърт не поливаме. За час, около час или два, успя да напои всичко, което аз съм изключително впечатлен, не съм очаквал.
Така че това, което си мисля, че долната градина, може би и тя ще се напрява бързо, защото пък там вече като тръгне водата и като тръгне по наклона, се създава още по-голям дебит. Предполагам. Но ще видим. Първо предстои да го тестваме. Да. Даже и там, където леко се изкачва водата, сега нали се малко може ще покаже, и там успява да стигне добър дебит, добро напрежение и да напоява всичко. Разбира се, когато се използва гравитацията, почва първо да тече вода в най-близките лехи, но това не е проблем, защото ние имаме кранчета, можем да спрем тези, които примерно са напоили. Така че това е от мен, сега ще обърнем камерата да снима Мони. Кисела ли беше? Кисела е. Да. Така, преди да ви разходя вече около растенията, само искам да покажа нашия направи се сам компостер, който го направихме миналата година, като дойдохме, като купихме къща. Това беше едно от първите неща, които направихме. И общо взето, нищо не правим с него. Много хора питат какво се случва с компоста, правите ли компост. Май правим, но с скоростта на охлюв. Защото просто хвърляме някакви неща от градината. От миналата година всичко, което извадихме от градината като растения, изкоренихме, го метнахме там. Трева като косим мятаме, обаче въобще не следваме пропорции и такива неща. Просто да не завали, а? Може. Ще говоря бързо. Просто мятаме всичко и за сега сме го зарязали. В един момент ще се надяваме да направим още един или два такива правоъгълника, за да може да имаме повече място и съответно да слагаме и тор и да става по-добър компост. Но за момента е на заден план и нищо не се случва с него. Сега да ви разведем из градината и растенията. Ще започна тук, че така е най-удобно с камерата. Тук е нашия пипер. Свързахме го с капковото. Разсада е купен, защото нашия не се получи. Изгоря на слънце, много рано го пресъдих. Но имаме около 400 коренчета горе-долу, плюс съседката ми даде още малко и ги сложихме долу. Така че може да имаме около 450. Какво ще го правим целият този пипер, ако роди, не знам. Обаче си го имаме, ще го раздаваме на приятели, на съседи и на всеки, който има нужда. Така, тук имаме малко чубричка, пак дар от една от съседките. И тук са нашите краставички. Най-накрая успях да ги вържа. В видеото в неделя всъщност дори ще видите как ги правят тези мрежи. Малко наобратно се получава снимането, обаче това е положението. Получиха се доста добре, краставичките се захванаха и даже имат цвят на някакви места. Краставичките също имаха някаква гъбична болест, дали не беше мана или нещо подобно, не спомням. Но четах за нея, то даже тук се вижда на някои от листата пак е тръгнало да се появява. И не знам дали ще успеем да ги спасим, но тъй като не искаме да пръскаме с химически разтвори в градината, ги напръскахме с това същото нещо с сярата и боровите... Терпени или как се казваха? Да. Някакви борови извлеци, с които пръскахме и лозето, смичките. И ще видим, ще ги напръскаме още 2-3 пъти, надяваме се да им помогне. Продължаваме насам, след това май да застъпиш в чубърцата. Тук бяха нашите зеленолесни, вече преминават. Даже марулките са цъфнали повечето. Ако не сте виждали такива марулки, как растат вертикално, много е яко. И се бърят само долните листенца и те продължават да се растат нагоре. Ние за себе сме ги оставили сега. Да. Имаме тук много марулки. Това беше спанак и мангалт. И още марулки. И там в дъното има рукола. Оставили сме ги вече за себе, понеже много ни харесаха самите растения. И до година ще ги насадим пак. Тук имаме лук, който се справя доста добре. Аз съм брала от него само зелени перца, както виждате, тук на места има набези. Не съм плевила лехата, защото имах стратегия, че понеже тук не е свързано към капковото, и реших, че ако оставя малко тревичка, ще му държи леко влага и няма да има нужда да се полива. Обаче си мисля, че не е много добра идея и трябва да го плевя, защото вече тревите почнаха да завземат всичко. Но лука мисля, че така или иначе скоро трябва да се вади, така че няма да е проблем. Тук имахме един друг лук. Всеки ела да го видим. Дали въобще ще мога да го открия под това оранжевото. Един лук. Ето те, тук можеш да снимаш. Казва се влашец. Тук бабите в нашото село много го съдят. Слагаш една такава малка главичка и той прави 3-4-5 такива главички. И беше много хубав и си хапвахме от него. Обаче го завзе това оранжево нещо, което не знам какво, ако някой знае, моля да ми каже, защото не знам как да се отърва от него, много е досадно. И то завзе всичко и сега трябва да го изчистя и вероятно дори да извадя лука вече, защото почва да старее.
обаче не съм стигнала до там. Нашата градина не е перфектна, както може да видите. Аматьори сме и се захванахме с много голяма градина, без особено много познания или време, защото все пак правим ремонтите по къщата, обаче се опитваме и сме доволни от това, което се получава за момента. Тук тази леха цялата беше с чесън, но обаче някаква мушичка нападна чесъна и той изгни, изсъхна, въобще нищо не извадихме, останах само този и съм го оставила да видя дали може да си извадим главички от него. А на негово място тук насадих магданоз и в тази леха също. Ето тук също имам магданоз и малко целина има на места се беше хванала. Та тук и тук съм насадила още магданоз, който между другото е тръгнал. В едно от предишните видеа ви бях казала за един съвет, който Стринка ми даде с това да поливаш редовно и да държиш почвата влажна, когато садиш от семена, за да мравките да не ти крадат растенията. Не растенията, семената. И мисля, че проработи доста добре, защото видим, че навсякъде е тръгнал. Надявам се да не се бъркам и да не е тревичка. И за сега върви добре. Тук навсякъде имаме самонасадил се копър от миналата година. Миналата година имахме едно единствено растение. Тази година е навсякъде, дори на места не се вижда тук измежду баклата и другите растения. И също тези като фрезова част от тях заминаха, обаче се разпространява много добре. Това, което аз правя, за да расте по-дълго време, му махам семенцата и то пак се опитва да се пуска нови. Обаче по този начин имам по-дълго време копър. И това, което правя, го обирам редовно. И си го слагам във фризера, за да имаме в едно бурканче във фризера и така по този начин си имаме по-дълго време копър. Същото нещо прави с магданоза, обирам го редовно, с магданоза ще прави песто. Това ще ви покажа рецептата в някой друг епизод. Следващото нещо тук е баклата. Баклата ми се отблагодари много добре тази година. Не сме я плевили, почти не сме я поливали, нищо не сме правили, тя се стана много... Даже въобще не сме я поливали. Еми мисля, че в началото, като нямахме много работа. В началото, да. Като нямаш толкова много неща. Работа по градината и баклата е застана. Обаче даде много хубави шушилки. Ето тук има вече... Аз направих 10 буркана с бакла. Два пъти сме яли от нея. Мисля, че... Не знам дали съм права друг път. Но тези в момента сме ги оставили вече за семе и за суха бакла да се изсушим, защото те много иска да пробва така суха. И се получи доста добре. Имахме малко набези от въшки, от листни въшки, дето мравките ги носят и няколко растения заминаха. Обаче в сравнение с тая гора от бакла, която имаме, се получи доста добре. Две растения не са голям проблем. Така, тук имаме босилек. Трябваше да са две лехи, обаче не са поникнали всички растения. Има може би 8-10 коренчета, за които се надявам, че са недостатъчни. Ние си правим песто за такова за сос за пица, като си правим такива неща, също е много полезен. И си го използваме много редовно, си го гледам и си го поливам редовно, защото много го обичам. А тук имаме нашия домат. Негово величество домата. Това растение е толкова нуждаещо се от грижи, постоянно обгрижване, за да расте добре. Първо парасада се гледа доста, не трудно, но доста грижи отнема. След това да го засадиш в правилния момент, пък да го привържиш, пък да му направиш структура, мрежа, не знам какво си. Много неща, обаче се надяваме, че ще ни се отплати добре. Имаме тук горе, би трябвало да са около 210 корена с домати. Долу имаме още около 40, значи близо 250 корена ще имаме тази година, ако оцелеят всички. Най-различни сортове са. Да, нашия разсад пак не стана. Съвсем малко имаме долу. Също дешно съм да не те вали. Под мрежата поне така е по-добре. Нашия разсад отново не се получи, защото го присадих прекалено рано. После го изкарахме на слънцето и той изсъхна. И добре, че бяха тук добри хора от селото, съседи, които ни дадаха остатъчен разсад, който те са имали. Най-различен, така че сега може да има един червен, един жълт, един розов, едно чери и пак нямаме представа, не сме ги подреждали. И също имаме от на дядо, дето ми даде разсада. Дядо, ако гледате това с баба, вижте колко е голям станал разсада, вече ми стига почти до кръста. И има цветчета, на няколко места дори имаме и... На няколко места дори имаме и малки доматки. Ето, също тук можем да се кажем, вижте, са красиви малки доматчета. И много се вълнуваме да станат. Между другото, това с мулча работи доста добре с сламата. Много дълго време издържа влагата под сламата. Тази година слага доста по-дебел слой слама от миналата. И определено се вижда разликата. Дори сутрин като падне роса,
влагата се задържа между в сламата и отдолу и по-бавно се изпарява съответно, когато напече слънце и растенията се чувстват доста добре. Ние не сме ги поливали, мисля, че преди 2 седмици или кога беше големия дъжд като валя цеци? Нещо такова. Може би преди 2 седмици не сме ги поливали от тогава, а не е валяло след това. Само каквото от росата се напои, сме си доста доволни, много добре се получава и също помага много с тревите. Така че мулчирането е супер идея. Да слезем в долната градина набързо, преди да започна още повече да вали. Промяна в плана, заваля изключително много, така че разходката ще я довършим след малко като спре, защото се притесняваме, че може да си прецакаме микрофона, ако се намокри. Ей, дръжи! Ай, шуши, бързо! Ай, шуши! Това, което бях посадил, ето тук, където се вижда мулча, което си мислих, че е издънка от крушата, всъщност се оказа някакъв плевел. Някаква тревичка по-висока си беше. Да, много... Ама цеция беше мулчирала, полива си я. Да, поливах си я. И така, надявах се тук да стане едно дървче, да мога да си полягам. И да си падат круши в устата. Да, но не стана работа. Сега ще ви покажем долната градина, ние така и казваме. И ще започнем да дам долу от картофа. Айде, молите с мен да покажем. Долното място, което обработваме в момента, само да кажа, е около 500 квадрата. Ей, това цялото. И е супер много, не правете като нас. Ние от много ентузиазъм сега седим по 1000 гнезда тикви. Това не е много. Това е перфектно според нас за градина. Обаче в комбинация с още 250 квадрата вече става много. Да, точно. Я кажа за ябълката. Ами оказа, че тук имаме 3 или 4 ябълки и това, което се случи, Мони, на пролет, мисля, че... Февруари беше някъде. Да, на февруари месец оряза тук всичко, оряза дървчета. Тук въобще не може да се види нищо. И то какво стана, че тая ябълка, виждате колко много е родила. И сега трябва да я подпираме с нещо, защото ще се щупи горкото дръвче. Да. И интересното е, че мисля, че тази ябълка за нея знаехме още от миналото лято. Обаче май беше болно от нещо, защото цялата беше... Нещо имаше и нищо не стана от нея. Сега не е родила, но пък поне изглежда по-добре. Да. Вече като сме се малко погрижили за нея. Тая ябълка трябва да подпреме и да се надяваме, че ще ядем и такива ябълки от нея. Те ми струва, че са от по-маничките. Петровките ли? Които по Петров ден... Може би да. Сега ще видим. Тук, в тази част, имаме картофи. Това цялото там отдолу до най-големи тикви. 15 лехи са. Да, 15 лехи с картофи. Най-различни видове. Тук взехме холандско семе, два типа холандско семе. Жълти и там по-надолу са червени. Също така нашите съседи нададоха един български сорт лилави картофи. Но сме доволни как се получава. И не сме вадили още. Не сме вадили още, но това е рано още за вадене. Оня ден видяхме, че има картофчета. Аз нещо да попитам тези от вас, които може би разбират повече от мен. Да. Някой може да ми каже, аз имам някакви предположения, но да ми каже какво е ето това зеленото тук. Чека да доближа да се види. Аз мисля, че това е семе. О, фъстъчко! Здравей, моето момче! Аз мисля, че това е възможно да е семе. Тъй като с Намони, Стринка и Чичуи имахме така един разговор, че когато си взимате семе от картоф, което е всъщност малка картофчета, и после като вадиш картофите, пак остава малко семе и отново го използваш, то във времето се захабява и не стават тези, примерно, големи картофи, които са били още от самото начало и трябва да отиш пак да си купиш. И аз един път исках да проверя къде започва цикъла, защото пък те хора, които ти го дават това семе и става големия картоф, те пък как се здобиват с това първоначалното нещо. Като яйцето и кокошката. Да, и ние, нали, малко беше като яйцето и кокошката, кое е първо, нали, кое е било първото. И аз нещо се опитах да чета в интернет и ми излезна, че това вероятно е семе. И от тук, примерно, тръгва младо растение,
което в... Ето го и Лъчко, малек в салото направи. Засили се и... Засили се и в стъка го спъна и той направи салото. Та аз им предположение, че това е възможно да е семе или където се вика това да е яйцето. Да. Така че, ако някой от вас разбира и знае, или примерно да ни каже да го оставиме или от тук това да го да тръгне от тук, не знам. Ако може някой да, нали, да се включи да каже, много ще сме благодарни. Защото тези картофи бяха много вкусни, като си ги бяхме купили, още като бяха малки. Та, тук са ни картофите. Това са тези жълтите холандски. Тук тези са лилови, растението се вижда колко е по-различно. Да, те са по-дребнички, като не стават такива големи хращите, да. И се личи къде са. А тези са такива червените, които доста от тях са поизядени от... Не са изядени, те вече поизсъхват. Така ли? Нищо им няма, да. Добре. Изядено е съседното растение, защото имаше бръмбари по него. Ето се вижда едно картофче. Да. Тръгнало нагоре. А, ето ги. Ето ги червени картофи. Може да си го хапнем на него. Това тук са още тикви. Много тикви. Които са прекалено нагъсто засадени, обаче ние като не знаем и мятаме да. Наред семена. А, добре, те сега Хокайдото ли бяха? Да. От семе от тиква от Калфонд. Да. И това сме го взели от семе от Калфонд. От една тиква. От една тиква. Да. От една тиква ще видим колко... Интересно ми е да видя колко тикви ще излезнат. Да. Та... Да кажа още едно последно нещо, Мони, и после ти да обясниш за останалата част. Това тук е царевица за пукане, отново от нашите съседи. И аз лично много ми хареса, защото тук ще стане една гора, защото то става голямо растение. Това ти се вървява в гора от царевица, да видиш как се ръпи после. Затова ти харесва. Еми, тук аз поусещам малко, сега като ме е жилни. Но няма значение, да е... Пробно, да правим експерименти. За до година аз имам идея царевицата да бъде по края, да бъде като натурална ограда. От, просто натурална ограда да изглежда по-красиво и също така да позасенчва малко, като тръгне от сутринта слънцето, като изгрява, да не е прекалено силно. Но ще видим, да? Това ще е в бъдещ план. Така че моля ти да покажеш станалата част, а? Айде. Айде. И така, след царевицата продължаваме нататък. Тук имаме три лехи с моркови и цвекло. Миналата година ги съдихме заедно, съседката ми каза, и вървят доста добре, стига да имат място. На една такава леха слагахме по едно пакетче семе цвекло и едно пакетче семе моркови, което беше много лоша идея, защото примерно тук морковите не са разреждани и вижте само колко много има и те съответно няма да станат много големи. Затова това, което правя сега е, като съм си в градината и като се пресетя, идвам и си откупвам някой друг морков и си го хрупкам. И така оставям повече място на останалите. Не ми стигна времето да ги разреждам, когато бяха малки, и сега ги оставих така. Цвеклото по същия начин, обаче не го успяхме да го разредим. Раздадахме на половината село цвекло. И тук имаме още две лехи пак само с цвекло. Това е салат на цвекло. Ние го използваме много да си правим веган муканка. Мариновано цвекло, какво друго? Цвекло на пара си правим, всякакви такива неща, много е хубаво и много ни харесва. И тук имаме още две лехи с лук, като има различен лук, тук има бял, после там има такъв червени глави, дето стават, това е някакъв друг жълт. Пролета всички съседи, които... Ние понеже се забавихме със съденето на лука и всички съседи вече се бяха насъдили, им беше останал арпаджик най-различен и идваха и ни го носиха в някакви турбички. И аз просто го набодех и той вече стана много хубав и здрав лук. Тук по-нагоре, след всичките лехи с цвекло и морков... Отново! Да, имаме още тикви, понеже имахме ново място и се чудихме за какво да го запълним. Тези тикви не мога да ви кажа, защото имахме някакви семена дадени. Писала съм си ги, обаче в момента не ги помня, ще ги видим като пораснат. А тук имаме... Цигулка със сигурност има, нали? Да, цигулка и още... Още Хокайдо. Тиква Матилда беше едната, ама коя е, не знам. Тук имаме един боб, който Мария Жекова ни го подари и е много специален боб за нас, защото като бях малка баба ми го готвеше. И много ми беше трудно да намеря семе, като чуяхме при Мария, тя ни го даде и просто беше вълшебно.
Той се ловива, обаче ние като го съдихме, въобще не преценихме за това и може да го насъдим в такива кръгчета и после му сложим такива, дето се правят такива конструкции, да може да се ловива боба. Обаче ние не се усетихме и се го напраскахме на редове. И сега като тръгна да иска да се ловива, и решихме да изместим мрежата от гръха, понеже ще видите след малко гръха вече го махнах. И решихме да изместим мрежата тук, поне малко от малко да се вдигне боба и да се захване за нея. Вчера го сложихме, ето вижте на места, дори вече си е тръгнал да се... Ето тук, примерно, се вижда вече как се е захванал, така че може пък и да му хареса. До година по съвсем различен начин ще ги подреждаме лехите, затова не ми се занимаваш да купуваме някакви мрежи и конструкции за тая година, защото до година ще изглежда много различни, няма смисъл да инвестираме. Но преизползваме тези мрежи и се надявам, че ще им бъде добре. И тук отстрани има още тикви. И после преминаваме натам. Сега като виждам това ябълко в дръвче и се сещам, имахме по едно време голям набез от листни въшки, както по-рано казах, на много различни растения, на ябълките, на цвеклото, горе на баклата и на още някои друго растение, включително и на някои треви тук, където са по пътеката. И аз докато се усетя да ги видя, пък да измисля с какво да ги напръскам, мама ми каза, че с една отвара с люд пипер става и аз викам, добре, нали ще пробвам с това. И преди да я забъркам самата отвара, дойдох тук и видях, че калинките бяха превзели цялата градина. Буквално имаше, той сега цвети го е окусил и не се вижда, имаше едно растение и такова и цялото в лесни въшки. И на едно и такова растение преброих над 50 калинки, само на него. Отделно по цвеклото, навсякъде е отделно по ябълките и в момента няма никакви лисни въшки и калинките съответно вече са се разочивали да се търсят други места, къде да хапват, обаче калинките се справиха перфектно и това до голяма степен е точно защото не пръскаме с нищо и природата се връща в баланс от само себе си и се получава много добре. Той е боб тук, също е много специален, защото това семе го намерихме в старото мазе на къщата, което е събирано от старите стопани на къщата, баба Вълкана и дядо Вълчо, преди поне 3 години, доколкото знаем, нали, кога последно са живяли тук. И си е седяло така и си е събирало прах и мишките са ходили върху него, вероятно, дори в старото мазе. Обаче аз го намерих и викам, момчето, давай да го пробваме, много искам да видя дали ще стане. И на едно, на всяко гнезденце съм слагала по 5-6 зранца, защото не бях сигурна дали ще покълнат добре. И те навсякъде покълнаха и се тръгна много добре. И то май всичките, защото като виж да, колко е гъсто. Няма празно, много, много добре. И сме много доволни, той не е такъв, който се увива, мисля, че е Райкин Боб се казва, такъв дето си седи ниско долу и се ражда шишилки. И ще се получи много добре и много нямам търпение да го питаме, ние много обичаме зелен боб. И си го правим на пара с чесън, зехтин, олио, соло и такива неща. Не. Какво изпускам? Да, чесън, олио, зехтин и оцет. И оцет, да. Аз казах зехтин и олио заради това. Да, много обичаме. Тук имахме грах. Малко по-рано, който вчера го махнах, защото го обрах вече и няма нужда да седи. Той рано ще маха. И сега тези лехи ще ги използваме за нещо друго. Ако има някой някакъв разсад, който не му трябва, сигурно ще го забием тук. Както направих и там по-долу, после ще ви покажа с пипера. Но, между другото, нещо искам да кажа, вчера си го мислех това, докато вадя гръха. Този мулч е от косена трева с косачката сме го... Като косил с косачката и после директно изсипах тук и гръха вече беше засаден. Когато почнах да... Мисля, че вече беше излязло даже растението и мулчирах така около него. Обаче е доста дебел слой. Не знам, Цети, ела по-наблизо да може да се покаже. Значи това е към 4 пръста някъде дълбок слой трева. И отдолу почвата е изключително рохка и приятна. И в същото време се задържа много добре водата. Което на гръха, между другото, не му хареса особено, защото той май не обича твърде много вода. Но по принцип е добра идея, когато ви трябва нещо, което иска много поливане, а вие не можете да го поливате толкова често или нямате толкова много вода. Следващото нещо е нашата огромна плантация тиквички. Тук същия проблем беше, че аз си мислех, че като отворя едно пакетче със семе и трябва всичките да ги насъдя. И си бяха купили 2 или 3 пакетчета със семена за тиквички. И решихме, че мен той има място, давай ще ги насъдим и изведнъж се озовахме с това.
просто изключително пък, много тиквички. Но пък са изключително вкусни. Да. За тези от вас, които не са гледали тиквички, обикновено 3, 4, 5, 6 коренчета са предостатъчно за едно семейство. Даже ще ви писна да ядете. Ние имаме към 26-7, може би. И сега тези новите, понеже Елнез най-вдясно, ги съдихме най-рано и от тях вече берем доста време. Тези ги съдихме по-късно всички заедно и те първо започват да дават, даже днес по-късно ще обера първата реколта от новите тиквички и ще започнем да ги консервираме. Тук в момента в YouTube не мога много да споделям тези рецепти, защото горе ми е много трудно да снимам там, където ги правя, понеже е тъмно и ъглите не са подходящи, няма да стане хубаво видео, нищо няма да се види, но ако ви е интересно, следите рецептите, които използвам и които приготвям за зимнина. Последвайте ни в Facebook и в Instagram. Сега ще ги напиша някъде около мен. Кое да напиша? Профилите ни в Instagram и в Facebook. Добре. И можете да ни следвате там, защото там ги запазвам, за да си ги имам аз, пък и вие да можете да си ги гледате. И тук, след тиквичките, имаме още малко домат. Това домат е с кол, защото даже няма да му слагаме и мрежа, просто експериментно го насадихме от разсад, който ни остана. И решихме да пробваме да го насадим тук, за да сравним с горната почва и тук долу как ще бъде. Имам предположение, че тук ще върви по-добре, защото почвата е по-добра и по-богата, отколкото е горе. И ще го насадихме и ще видим какво стане с него. Даже този ден го сложих половата и още не съм го привързала с тези плътнените връзки, които ще използваме. И там стигна. Оле, тук това голяма тиквичка има. Ох, нямам търпение да ги набера направо. Я да покажем. О, и тук има една. Тая да покажеш, ако искаш. Ето тук са три на едно растение. Просто това ми е любимото занимание, всяка сутрин и всяка вечер да идвам и да наблюдавам какво се случва с тиквичките и дали има нови тиквички за лобиране. Те имам чувство, че през нощта се удвояват по размер, защото сутринта като дойде ми струват много по-големи и е много забавно да ги следя и да ги гледам. Тук следващото нещо е лютичушки. Това е разсад баба и дядо ми го бяха направили. Даже баба, вижте, аз знам, че вие ще гледате, да ви покажа, вече има и чушлета даже. Доста добре. Я пак покажи да се види. Ето го. Вижда ли се? Да. Тръгват, имат и цветове, много добре се чувстват тук чушлетата, само дето е тук тиквичките малко ги засенчват и ще трябва да поудрежа някой друго листо, да могат да се вървят чушките. Обаче изглежда, че имаме доста добра реколта с лютичушки и ще правим някакви лютиви неща с тях, вероятно, лютиви зеленки. Минаваме през плантацията с тиквички, тук виждам още една огромна тиквичка, да ги обърна нещо сигурно след видеото. Тук е този новия пипер, за който ви казах по-рано, че го насъдих. Ние ги съдим по двечки винаги. Баба и дядо на село така го правиха и съседите и те така го правят и ние си продължихме по този начин. Понеже като са двечки, то растението става някъде толкова голямо и ако е самичко, има голям шанс да се причупи при по-силна буря, пък като са две някак си се подпират едно на друго и е по-добре. И съм ги насъдила е тук. Ще видим какво ще стане от тях. Съседката каза, че са някакъв друг модел чушки. Тук ще ги видим. А тук имаме салатки, от които берем от вече не знам колко време. Чак ни писна да ядем салати. Не думай! Той разсад ни го даде Леля Румяна, тук нашата съседка. И те половината дори супер дълго време се чудиха дали да се хванат или не. Мисля, че ги бях посадила по средата на деня някъде по обяд, което е най-лошото възможно време, ама аз не знаех. И обаче аз се ги поливах и коренчетата им се оказаха здрави, листата им изсъхнаха, тръгнаха нови листа и после вижте какви марулки станаха. И берем всеки, който дойде, ги изпращам с по една чанта марулки тук и пак не можем да ги изядем. И скоро сигурно вече трябва да ги махнем, защото те от джегата ще почнат много да горчат, обаче за сега си хапваме. Поне поведнъж на ден. След това имаме патладжан. Патладжана нещо не върви особено добре. Купихме около 100 коренчета, в тези 4 лехи ги бяхме разпределили и на много места имаше дупки, не се хванаха, не знам какъв им беше проблем, обаче нещо не вървяха добре.
Сега ги гледам, че са тръгнали в последно време. Ето, примерно, това растение е доста силничко станало, с дебело коренче, доста добре изглежда. Дори има цвят тук, от който ще стане патлъджанче. И също между тях, понеже когато запълних този ред с разсада от пипер, тук ми остана малко място и го запълних, боцнал го измежду тези лехи. Първоначално мислех да го съдя в отделна леха, но после викам, за какво да поливаме цяла леха с капково, като няма да запълня цялата леха с пипер. И викам, тук така или иначе ще полива патлъджана, боцкам пипера, пък да става каквото ще. И най-на последно място, най-новото попълнение в градината от вчера. Вчера ги засадих. Разсад си бяхме направили от джини и папаши. Доста дълго време чакаха е там на прозореца да им дойде ръда и най-накрая вчера успях да ги направя. Имаме 6 гнезда с динки и 2 гнезда с папаши. Както ги гледам как вървят, може би до декември месец ще станат и ще ядем диня. Ама поне мястото няма да е празно и ще е интересно да натрупаме опит да ги отглеждаме като растения, да видим какво ще стане, дори и да не успеем да ядем нищо от тях. Това е общо взето за градината. Сега ще дам шанс на Цеци да покаже малко и за дравчетата. Едно от нещата, които ни посрещна много добре още миналото лято, като се нанесохме, беше всичките диви плодни дравчета. Тук имаме две големи дървета с джанки. Повече от две са. Ти просто да, ги виждаш. Да, и две или три с джанки. И тук също насам имаме 7, аз ги бях проверил, 7 с сини сливи, които не стават много големи, но стават и такива малки. И аз миналото лято по обяд или като свърша работа, една купчка си набера, не ги мия нищо, так седна си, си хапвам. И най-интересно, че е много засищащо. Но тъй като ние искахме да има повече разнообразие в градината, решихме да насадиме няколко и други дравчета, тъй като има място, тъй като не се знае кое как ще се хване. Едно от нещата, които насадихме тук долу, са тези три дюли. Едно, две и три. Те дюлите с толкова тревяса ли, че не се виждат, ама... Да, е тук една по-добре върви сякаш, тази. Също така, мисля, че общо 4 дравчета с мукини насадихме. Две има в онзи край, близо до компоста. И тук една, която тръгна добре, обаче... Нещо изсъхнаха листенцата. Да, изсъхнаха и листата. Може би ще трябва да пробваме да я полеем, не знам. Също така, едно от нещата, които аз бях изключително развълнуван за него, беше тази праскова. Първото дравче, което сте си посадили да. В живота си. Бях много развълнуван за тази праскова, защото е от човек тук в селото, който е съсед на нашите съседи. И казва, че една също така дива, малка, бяла праскова, която била много ароматна и аз, разбира се, много се развълнувах за нея. Обаче, за жалост, нещо не се е хванала. Ето тук позна едни малки листенца, обаче и те са изсъхнали. Но ще видим, може за до година или за кога да си купим някакво дравче. Но да, ще видим как ще се върват нещата. Тук долу сме сложили арония. Те къде е? Вижда се ето. И там по-нагоре също да видим, тя се е хванала, обаче не знам, защото така си е полегнала. Мисля, че трябва да изложим колче, да, ще го направя това. А то храст става или дърво? Храстче, да. Добре, това ще го направим. Също така искам нещо друго да покажа. Става ли? Ела с мен тук надолу. Нещо друго, за което аз много се вълнувам. Оказва се, че на Мони баба и имат страшно много леворда. И те да... И аз като го видях, изключително много се развълнувах. И ние си взехме от тях разсад. И тук долу не съм сигурен точно къде е. Тя те си прецъфтя. Тя вече няма. Няма ли? Тя е съхна, да. Ще покажа чак другата пробет. Сериозно? Да. Окей, но... Представете се, тук долу сме се насадили да, на леворда. Да, тук на някои места леворда се насадихме, защото тя обича сенчести места. И тръгна добре, хвана се. Ние си бяхме и набрали от нейната, така че си наядахме достатъчно, колкото искахме. Но тук примерно е перфектно място за неща, които изискват сенчести места.
И разбира се, ние тази пролет, тук всичко го разчистихме, имаше тук храсталаци, миналата година не го поддържахме, тревата стигаше така сигурно до тук отгоре. И мисля, че е доста плодородно, защото е доста черна и тук почвата. И така, това е много добре. Сега да се качваме нагоре. Тук също има дюла и много красав. Която красав. Не подрязахме. Да, аз красав, издънки. То си лечи кой работи повече в градината и кой работи по ремонтите, а? Да. Тук е другата ерония, която насъдихме. Разбира се, сега знам, че може да прозвучи, че много неща слагаме, но слагаме го само единствено, защото някои от нещата не се хващат и просто да видим кое и къде ще се хване. Ма не е лошо да имаме много, защото можем да подаряваме и да даваме. Ние няма да ги продаваме тези неща. Да, да. Можем да споделяме. И да си правим зимнина, сладка, ботани. Да. Тук имаме две череши, това и това, които също се хванаха, обаче... Те вече се преминават, дори на леля румяна са и такива растенцата. Да. Добре си черешките. Черешките са добре. А, там има една друга. Има и това е. Това е, да. С овощната градина, да така да се каже. Само искам едно нещо друго да покажа последно. Само се завърти. Тъй като имаме хамак и аз опитвах да намеря къде е перфектното място за хамак. И разбрах, че от тук от ореха до тук е перфектното място, защото е под лек наклон. И така като си полегнеш, си виждаш цялата градина тук и всичките насъждения и е много приятно. Това е. Аз съм готов. Едно нещо, което пропуснахме да кажем, е за цветята, както виждате, почти нямаме, с изключение на тези невенчета тук, които са ми подарък от едни приятели. Нямаме много цветя в градината и това е голям минус за тази година, защото цветята привличат пчелички, подполагат с разни боболечки и вредители по растенията. Обаче просто не стигна времето да ги насадим и това ще остане за до година. И още нещо, което пак е част от градината, обаче не е готово, е този пояс, който в един момент ще стане градинка, тук цветна черебилкова градинка. Тази плоча в някакъв момент ще я заравним, да стане така равно до вратата чак. И тук това, което ще остане около метър, може би, или 80 см или нещо такова, цялото това ще го напълним с пръст, с компост, с тор. И ще го мулчираме и след това ще засадим тук цветенца и билки. Понеже е много удобно, това от пермакултурата така ми е останало като спомен, като съм чела. Много е удобно да имате билки на една ръка разстояние и подправки. Такива растения, които се използват за подправки също. Защото когато ви трябва нещо от, в кухнята, примерно магданоз или нещо за чайче и някакви такива неща, излизам от вратата, набирам си ги и влизам вътре и е много удобно. Тук също ще има цветя и билки, но може би вече за до година, защото няма да остане много време. А иначе тази задария, много които сте питали, ние бяхме почнали да снимаме едно видео, обаче не сме могли да довършим следователно видеото си ги чака. През един февруарски ден нямах какво да правя и реших, че ще се науча да зидам такива стенички с камъни сама. И се хванах и викам аз тога колко ще мога да изидам за един ден. Обаче се оказа, че цялото това го направих, плюс всичко това тук, в рамките на един ден, сама, без никой да ме е учил. Просто си малко като пъзел в живия живот се получи и стана доста добре и доста здраво. Котките редовно вървят тук отгоре и Шошто прескача и Миша и тя прескача и няма никакви проблеми. Така че е здраво и ще стане много красиво, когато го завършим. Въпросът е, че не ни стига времето да го завършим. И така, това е нашата градина. Надяваме се да ви е било интересно и полезно. Както казахме в началото, ние се учим все още. Това не е идеалният вариант. То не трябва да има идеален вариант. Мисля, че точно както Мария Жекова беше казала, като снимахме при нея, градината не е толкова да си отгледаш там храната, въпреки че ние го правим условно заради това и защото ни харесва да едем чиста храна, но е също и за да те учи на живот и наистина с всяко нещо, с което се захванем в градината и аз поне ти не работи много в градината, ама аз поне за себе си мога да кажа. Всяко нещо, всяко растение ме учи на някакъв урок, било то на издръжливост, на търпение, на някакви, примерно има едно домаче, дето го бях щупил още като го садих, обаче се държеше на няколко нишки и аз го оставих стъбълцето, викам няма да го вадя, може пък да. И да се тръгне. И то тръгне и даже е завързало, има и цвят вече. Да. И
Та да. Така. Просто градината учи, ако... това е най-ценното. Да, ако видеото ви е харесало, знаете какво да направите. Палец нагоре в подкрепа. Ако не ви е харесало, палец надолу. Ако искате да се абонирате за нашия канал, ако това, което правим, ви харесва, можете също да го направите. Ще сме много благодарни всъщност, да, ако го направите. Да, това страшно много ни помага. И до следващия път. До следващата неделя. В? 10.